Какво правиш, бе? С пясък ли ме замери? Да. Знаеш, сега с такъв сноубол файт ще ти дам. Бе, какво правиш, бе, Нико? Абе, стига, бе. Ой! Какво направи, бе, момче? Какво направи? Къде? Еми, къде стъпаш? Къде сте краката, бе? Не мога така да прави, сложи главата да гледам това. Ами тогава защо да намериш с пясък, като не можеш? Срещу тебе! За- Не се интересува! Защо не ме интересува? Кой ти каза, че не ме интересува? Пробваш ти начин на блейми. Да те блеем? Какво? Блейм. Защо? Аз ли бях виновен? Да! Ами аз се предпазях от тебе да не ме замериш с пясък. Можеш така да правиш. Не, Да! не, просто да дръпнах, за да не ме